Нещата може би ескалираха преди 5-6 години, когато собствеността на Булконс премина в други ръце. Действително, имайки две марки, които се носят в словното си название това нещо, първомайска лютеница, лютеница Първомай, не би следвало да се регистрира географско указание точно с същия слоган, ли да го кажа. Булконс Първомай регистрира географско указание. И географското указание вече дава право на този, който го е регистрирал или който се е вписал като ползвател, да го използва. Всички други лица нямат това право. Това е повода, който е дал на конкурентната фирма. Формалният повод да атакува нашата марка и в съда в момента. България има много столици – административна, морска, културна и няколко старопрестолни градове. Оказва се обаче, че и Първомай е столица. Столица на лютеницата. Съвсем наскоро регионът беше защитен с географско указание, което предизвика конфликт сред производителите на този изконно български продукт. Към днешна дата в спора са въвлечени всички производители на лютеница от Първомай. Според част от тях заповедта на земеделското ведомство за географското указание е в нарушение. Пропуснато е обозначаването на границите на общината, за които се отнася това географско указание. Самата заповед е издадена без да се уведомят всички заинтересовани фирми, които евентуално биха се възползвали от това географско указание за производство на лютеница. И в марките на Булконс и в марките на Консервинвест това наименование е посочено като незащитен елемент. Т.е. то не е в обхвата на изключителното право върху търговската марка. Географското значение е отворено. Регистрира го един ползвател, последствие могат различни ползватели да се впишат и те също да го ползват. Т.е. ако произвеждат в този район и ако продукта им съответства на спецификацията, за която е издадено географското указание. И Първомай може думата да се ползва като географско указание само от този, който произвежда по тази спецификация, по тази технология, която е одобрена от Министерството на земеделието. Фирмата, на която е издадена тази заповед, на базата на която е регистрирано географското указание, работи по един сравнително по-стар метод. Останалите фирми работиме по сравнително по-нови методи, с друг начин на съхраняване на суровините, друг начин на производство и така нататък. От името на трите останали заинтересовани фирми, не само от наше име, сме входирали жалба и до Министерство на земеделието за начина, по който е оформена тази заповед. Отговорът, който ни беше върнат и от Министерството на земеделието, че те нямат намерение тази заповед да отменят. Съответно, след това сме входирали и към административен съд София град съответната жалба срещу регистрацията на това географско указание. Какъв етап е делото там? Допуснато е, но все още не е насрочено. Това е ситуацията към сегашния момент. Има дружество, което е притежател на географското указание, докато по някакъв начин това не бъде отменено, водят се някакви дела. Когато бъде отменено, всички ще се съобразими или не бъде отменено. Фирмата, на която беше издадено географското указание, ни атакува чрез издадане обезпечителна заповед от съдия към частен съдебен изпълнител и предприе една офанзива по наши клиенти. Говорим дистрибутори, които продават нашата стока, търговски вериги, с които работиме и нашата стока се продава там. Нашите стоки бяха свалени от рафтовете в част от търговската мрежа, което към момента на нас определено ни нанася вреди в търговската сфера. От Консервинвест настояват, че техната марка е лицензирана първа и географското указание е опит на конкуренцията им да ги измести от пазара. Марката, която е патентовала от конкурентната фирма Булконс, е патентована след нашата и тя е патентована в патентно ведомство с наше съгласие. Проблемът е заложен още в началото, аз малко ще се върна назад, 1999 година. И двете фирми подават за регистрация търговски марки, в които се държат думата Първомай. Вероятно това е станало поради факта, че един и същи патентен представител към този момент е защитавал интересите, е заявил марките на два различни субекта и по този начин ги е поставил в бъдеще пред този конфликт на пазара. Направихме опит да се срещнем с изпълнителния директор на Булконс Първомай. Дали може да ме свържете с господин Банелиев? Не знам дали ще го приеме. Ами добре, вие му звъннете, пък той ако не приеме, не приеме. Когато в момента са по оперативка.
Има проверка от Агенцията по храните. Да. Така че каза, изобщо да не чакат, няма Да не чакам. Войната между производителите на лютеница навлиза и в полето на криминалното право. От Консерв Инвест са подали сигнал срещу начина, по който ремедето Булконс Актив е обявено в несъстоятелност, преди сегашните собственици, офшорната компания Euro-Atlantic Project, да придобие завода заедно с марките му чрез своята дъщерна фирма Жерава 77. Кой стои зад това предприятие и как е придобил марките? Това, кой стои зад Булконс, има търговски регистър и с публична информация. Аз ви казвам, аз съм от 2012 техен патентен представител. Тоест представлявам по отношение на марките и там съм запозната с нещата и така съм се опитала и за минал период да се позапозная доколкото мога. Но аз не се занимавам с техните дружествени и фирмени въпроси. Несъстоятелността на завода се случва през вече далечната 2001 година. Само на първа инстанция, но това е достатъчно. Към онзи момент предприятието е наскоро приватизирано. Собственост е на РМД начело с Петко Димитров. Документираме срещата си с него, но без съгласието му. Позволяваме си да излъчим части от записа, защото те са повод да обосновем предположението, че е осъществена престъпна схема за фалирането на завода. Всичко започва с иск на близкия до ДПС Димитър Тадаръков. Тогава дойде тройната коалиция на власт и някои хора си помислиха, че имат много гласа, те и имаха. И му обвиниха в несъстоятелност посредством Булгарлезик на Димитър Тадаръков. Опитите за фалирането на Булконс започват, докато то е държавно предприятие, през дъщерното му дружество Булто. Спора беше за това, че медицинска техника, ако сте чували в София, и Булконс Парламай са решили да създадат едно дъщерно предприятие, което да произвежда кетчуп. Този кетчуп действително беше на много високо ниво, като за това беше вкарана специална техника от Германия. Там по договорите вече е трябвало самите машини техниката да бъде изплащана с продукция. Не е имало погасяване на вноските и те са го изнасяли, доколкото намерих документи там в Русия и са покривали вътрешния пазар в България и са падали страхотни пари. Въпросът е, че парите ги беше. Беше много спорно каква е била цената на оборудването, твърдеше, че е 4 милиона германски марки. Той за това претендираше Тадаръков. Ведомо, никъде по документите не съществува, че ние дължиме пари на Булгарлезик, на Тадаръков. Той хваща бившия директор Неделчо Кичуков, също някаква сериозна мотивация. И той без да има разрешението на принципала беше Министерството на промишлеността с Александър Тошков, подписва една записна заповед до 4 милиона марки. Преценили, че толкова е дълга. Тоест, ние и медицинска техника София дължим на Димитър Тадаръков 4 милиона марки. И той не обявява в несъстоятелност и нас, и тях, и иска да вземе двете предприятия. И ние със съвместни усилия доказахме в съда, че този Булгарлезик няма нищо общо с държавния Булгарлезик и въпросът приключва. Радостта обаче трае кратко. Нещата тръгнаха. Завода се стабилизира, почна да печелим, натрупахме сериозно пари в банката. В края на 2001 година църна нов синдик в лицето на Сийка Петрова. Те докараха и специален съдия, Веселин Димитров от София, го докараха в Пловдивски окръжен съд. Този Веселин Димитров, който е подсъдим за Същия. Същия. Кой го докара? Кой го докара? Който е имал интерес, знам ли кой? В тая държава, знаеш ли кой е? Управителя на Булто, Цветан, може да си го запишете. И той будалата отива също да подписва един такъв договор, по-скоро документ, в което да задължава стига на ново 4 милиона марки. На базата на това Димитър Тадаръков пак предявява в съда мотиви за несъстоятелност, изпращат по синдика, има го съдията. Пристига една група, взема дисковите на компютрите и се почва една дето да не ги разправя. И оттам нататък цялата стока, която имаше налична, разпродадена, данъци за нея не са платени, осигуровки не са платени, парите не се знаят къде са, заведаха дело за несъстоятелност. Аз го контрирах в апелативния съд в Пловдив, спечелих делото. Когато се върнах да си прибера документите от Пловдивски окръжен съд, служителката там много неприятно ме изненада, като каза, че имуществото на завода е осребрено, и аз казах, не може да бъде. Ето аз нося документ, с който си взимам всички книжа, документи от Пловдивски окръжен съд, преписките и да си ги нося в това. Тя казва, да, но вие нямате имущество. Съдията е подписал, синдика осребрил, продали са целия завод. Съдията е същия този... Веселин Димитров, запишете се.
Бившият магистрат Веселин Димитров придобива известност покрай първите евродоклади. Той е разследван и съден за източването на търговския комплекс Илиянци. Обвинен е заедно с Петър Доодуров и Стефан Фачев. Разследването срещу Димитров започва през 1998 година, когато той вече е съдия. Многократно е спирано и прекратявано. Обвинителният акт е завършен само ден преди тогавашния главен прокурор Борис Велчев да замине за Брюксел за последните срещи преди решаващия доклад за членството на България в Европейския съюз през 2006 година. Днес Димитров е регистриран в Софийската адвокатска колегия. Напоследък се прочу като кум на червения депутат Димитър Горов и пиарът на БСП Жанет Пашалиева. Случайно или не, оказа се, че кантората на бившия пловдивски съдия Веселин Димитров и търговския отдел на Булконс Първомай се намират на един и същи адрес на улица 20 април в София. Търся един адвокат Веселин Димитров. Булконс Първомай. Булконс Първомай, да. Веселин Димитров. Търся Булконс Първомай Веселин Димитров. Добър ден. Добър ден. Среща ли имате? Не, ние сме от мейлите, искаме. Няма го извън офиса. Това е търся Булконс Първомай. Тук имат представител по принцип, но ги няма в момента от тях. Няма никой, така че в момента не мога да... Може да дадете някакви координати на господин Димитров? Не мога без негово разрешение. Това е адвокат. Няма никакво значение. Без негово разрешение не мога да ви дам. Оставете си вие координати и ще му предам. Аз съм служител на друга фирма, така че... Да запишете моето телефон. Да. На практика адвокатската кантора на Веселин Димитров се намира в същия апартамент, където се помещава и офиса за дистрибуция на сегашните собственици на Булконс. Същите, които го придобиват след като Димитров го обявява в несъстоятелност през 2002 година, а синдикът го разпродава. Да ги банковите сметки да гледам, сумата, за която е подадено на дружеството е 350 000. Той милиони бяха в него. Тя имаше, колкото си спомням, за 4 милиона имаше 100. И не си спомням колко беше банковата сметка. Сериозна сума имаше и там. Допитваме се до експерта в търговското право, адвоката Георги Коев. Питаме го, открива ли нарушения на закона в цялата тази ситуация. Решенията на първата инстанция водят в крайна сметка до един противоправен резултат. В дадената ситуация съдията е назначил законно синдик, синдика законно е продал всичкото имущество на фирмата, която после се е оказало, че нищо не дължи на лицата, които твърдят, че имат право да искат несъстоятелност на тази фирма. Но следващите две съдебни инстанции, апелативен и Върховен касационен съд, казали, че абсолютно това решение противоречи на събраните по делото доказателство и го е отменил първото решение. Но след като го е отменил, той не е имал възможността да възстанови тази търговска марка на човека, който е фирмата, която е несправедливо осъдена. Вълнувам се. Поставиха 500 човека, това са 500 семейства места. Това е малкият проблем. Голямият проблем е, покрай Булконс, погребването на Булконс, загина земеделието в община. А това е една от най-плодородните общини в около. След като можем да придобиеме по този начин автомобили, след като можем да придобием недвижими имоти, сега доказахме, че можем да придобиваме и търговски марки с използване на правни средства с противоправна цел. Въпреки всички смущаващи факти и обстоятелства, към момента няма дори и проверка на прокуратурата по сигнала на Консервинвест. Районна прокуратура Първомай отправи до прокуратурата в Пловдив, окръжната прокуратура, че всъщност не е от нейните компетенции да прави разследване по това нещо. Странностите не свършват до тук. Сестрата на съпроцесник на бившия съдия Веселин Димитров по делото Илиянци е сред управляващите на Жерава 77. Това е Светослава Петрова, сестра на Стефан Фачев. Жерава 77, което е дъщерно дружество на Euroatlantic Project, управлява Булконс Първомай чрез българо-американски индустриален холдинг, който притежава
На този адрес на улица Пиротска номер 30 трябваше да се намира фирмата Жерава 77. Такава обаче тук не открихме. Това е Пиротска номер 30, нали? Да. Тук пише Пиротска номер 30, това е етаж 1. Да. А тук има ли фирма Жерава 77? Тук има една фирма, майче не е Жерав. Това е друго нещо. След като опитът ни да открием Жерава 77 не се увенча с успех, потърсихме Светослава Петрова на личния ти адрес в Ловеч. Сестра сте на Стефан Фачев. Да. Съдията, който е обявил през 2002 година стария Булконс в несъстоятелност, в момента се помещава като кантора в офиса на търговското ви дружество на улица 20 април в София. Изглежда така, сякаш съдията, който е обявил в фалит предприятието, което вие постфактум сте придобили, се помещава във вашия офис. Това смущава ли ви? Не знам какво ме смущава. Не желая да коментирам това нещо. Отиваме и на адреса, където е регистриран Булконс Първомай. Мястото се оказва адвокатска кантора. На адвокат, който е защитавал Стефан Фачев по едно от многобройните дела срещу него. Добър ден. Търсим представителите за София на Булконс Първомай. Търговския регистр е посочен този адрес. Не са тук. Не са тук? Да, регистрирани са на този адрес, но не са това е адвокатска кантора. Не са регистрирани. Те са... Нямаме... Аз знам, че това е адвокатска кантора. Предположих, че вие ги представлявате юридически. Не мога да се срещна с някой, който може да говори от тяхно име. Ами... Ще попитам тук дали има някой, който да е запознат с нещата на Булконс, но мисля, че в момента колежката няма да изчакате само. Да, изчакваме. Благодаря, тогава телевизия. Ами, няма в момента представител, с който... Може би трябва да говоря с господин Георгиев, който е бил адвокат в някакъв момент на господин Фачев. Да, но това става, ако господин Георгиев се желае. И в крайна сметка, след отмяна на това съдебно решение, въз основа на което синдика е извършвал тези разпореждания и е разпродал всичките имущества на фирмата, като едно от най-големите му имущества е интелектуалната собственост върху марката, търговската марка. Впоследствие, след отмяна на това решение, според другия закон, не може да му бъде възстановено на това дружество, защото тя е собственост на друг, който е придобил по предвидения от закона ред. Кой стои зад Euroatlantic Project и кой е реалният собственик на Булконс Първомай? Защо в управата на фирмата, менажираща завода, фигурира името на сестрата на Стефан Фачев, съпроцесник на съдията, който обявява в несъстоятелност предните собственици на Булконс? Защо същия този съдия, който напуска съдебната власт под зоркия поглед на Европейската комисия, днес се помещава в офис на настоящите собственици на Булконс? Има ли нередности в начина, по който е обявено в фалит ремедето Булконс актив? И кой, ако не прокуратурата, е редно да отговори? Не знам какво ме смущава. Не желая да коментирам това нещо.